Здравей, Дани! Ден 10. На всеки 10-ти ден ще отправим по едно предизвикателство към всички. Признавам, че тренировката е хард, но с това ще проверяваме колко добре напредваме или колко изоставяме. Цялата табата, 32 упражнения, ще бъдат разделени само на 4. 4 движения, 8 пъти. Почивката между тях е 1 минута. Първото упражнение. Въртим на път с твист. Много е важно да ударите ръцете много рязко. 8 пъти. Втората серия. 8 повторения. От клек разгъваме. 8 пъти. Третата серия. 8 пъти. И последната цяла серия бърпи с твист. 8 серии. Това от мен.